Могъщи маги мечове! Работещият гръб. В щаба на войни под наем. И няма спирка. Викам му, ти си ограничението тук. Някой да иска още от закуската преди да я прибера? О, закъснявам за работа. Аз съм готов. Гръб, какво имаш предвид под работа? Аз съм пещерен дракон. Това работа ли е? Да. Как така не сме те виждали да ходиш до сега? Вие или приключенствате някъде, или ядете ме котели. Аз наистина искам да дойда. Трябва да знам това. О, искате ли да ми помогнете с проекта? Проект ли? Скоро в голата пустош. Добре дошли в пещерата. Та принципно, работата на пещерното чудовище е да пречи на хората да вземат съкровището. Ще от помощ, ако тествате новите капани. Какво? Да! О, супер! Ще им кажа. Тогава аз му казах, а дали пък не се сети да опиташ с червен лост? Знам това чувство. Здравейте! Съквартирантите ми ще тестват капаните. Моля! О, яко, бойни позиции! Запознах ли се с брат ми Пръх? Аз ги познавам. Бяхме заклещени в пещера. Защо ние не помним това? Скоро. Първият капан е точно там. Внимай! О, да, това е жабешка ракета маги меч. Съкровището в тази пещера. Моята работа е да го пазя. Няма да успеете да го докопате. Искам го това! Изглежда доста лесно. Ще използвам. Избери своя маги меч. Електрическа змиорка маги меч. Май се разсейвам по някаква причина. Нищо. Хей, малко шунка. Отлежала е. Моля, изхвърли това. Шунката е единственото, което отвлича ума ми от маги меч. Здравейте, аз съм Леди Фис. Та, каква ще е тази стая? Имаме си тази музикална плоча. Ето, ей там. Имате ли у себе си обоя на духовете? Не, откъде да го вземем? Пещерата на нещата. А къде сме сега? Пещерата на вещите. Аз имам маги меч акордеон. Струва си опита, да? Акордеон маги меч. Та, значи, ако можеш да изсвириш мелодията от хъм музикалната плоча, ще успееш да отвориш вратата. Да не трябва да изсвираш стрелките? Да, сигурно. Долу, долу, горе, горе, ляво, ляво, дясно, може би? Долу, долу, горе, горе, ляво, ляво, дясно. Да, супер! Долу, долу, горе, горе, ляво, ляво, дясно. Супер! Долу, долу, горе, горе, ляво, ляво, дясно. Може, ако ходя по струките ви май, пред мен вратата да се отвори. Ако не ми се говори. Долу, долу, горе, горе, ляво, ляво, дясно. Уж по ноти, но е ужасно. Ще си свиря, за да успея да загубя, аз не сме. Това наистина не води до никъде. Скала маги меч. Доски в Лейди Хис! Доски! Жабешка ракета, маги меч! Мисли за шунката, мисли за шунката, мисли за шунката! О, време за битка с бос! Хей, готин! Какво? Битка с бос, нали? Не, аз съм загадка или нещо. Ако ми дадете верния предмет, аз ще ви пусна от тук. Какво ми носи? Какво? Нищо, нямам нищо. Хубаво! Поне се разслади добре! Протеин! Ха-ха, точно така, сега може да се бием. Но ти каза, че мога да премина, ти лъжна! Аз съм царят на всички лъжловци. Аз просто те габаркам, готин. Ти печели. Аха! Хей, къде се Диана, сестра ми? Памбър! Здравей! Ощуря ли? Не може да вземем този меч. Гръб ще бъде уволнен. Изгубихте ли се, докато давах указания на Лейди Хис? Изгубихме се. Защото пещерата ти е толкова готина! Ей, искате ли да ви помогна да се върнете? Не го искаме, не! Справяме се! Острие на акула маги меч. Аз трябва да имам този маги меч. Виж, взимането на този меч ще бъде предателство към малкия ни приятел Гръб. Не трябва! Сега нека се върнем към работата си. Ватър! Не мога да му устоя повече. Вземеш ли това, Гръб ще бъде изгонен. Трябва да я спра. Избери своя маги меч. Бумеранг маги меч. Сестро, без номера! Тинг-донг! Спри! Как може да мечтаеш да вземеш този невероятен единствен по рода? Аз не съм от камък! Трябва да имам този маги меч! Да го гепим и да изчезваме. Взехме меча, откраднахме меча! Как може да предадем Гръб по този начин? Никой маги меч, независимо колко готин. Не струва повече от приятелството! Освен ако няма приятелски меч. Здравейте, хора. О, Гръб, ние се опитахме да свием. Ние направо си свихме този меч. Разбихме малкото ти сърчице. Всъщност вие хора не сте сгафили. Съкровището трябва да бъде откраднато и точно това се случва. Ей! Какво? Значи не ни мразиш? Не, напротив. Приятелите ти взеха ли маги меч? Да. Добра работа, хора! Вие сте най-добрите пещерни шатамелници. След като се държахме лошо. Някаква представа за какво говорят. Тогава пещерно чудовище парти в щаба на войни под нас. Започваме сега. Какво? Аз си заплювам онази шунката.